майка ти, здравейте хора в моя канал и ние днес ще играем Guess the Logo и ние трябва да избираме кое лого е. Това. Това. Не са точно ни същи. Amazon е това. Netflix е първото пак. Всичките са първи, бе! О, май... Не! Да. Добре, че ти... Чакай да си изчиста очилата, хора. И ти ме изчака. My knowledge is saying this. Who are you? Where are you? Абе, ела тук Барби Гърл. Това е. Знаеш BMW? Това е. Ще ти дам да видиш. Как не гледаш? Не! Това е. Мини? Кока-кола. Това. Не, да. Адидас. Адидас пък аз. Сокол Бел. Винаги звънчето е натам. Xbox. Искам след това на Games. Пепси. Да. Тесла е това. Имаме още много. Тесла е това. Умря ли? Кой? Чакай, кой е? Нали? Чакай, той на мен само ми показваше. Второто е. Майка ти те. Какво се... Аз го знам това, бегай. Пица Хът е първото. Мерцедес, Бенц. Това. Имаме. Майкъл! Аре при Геймс. Да, самоубийца. Трябва да се... Не, бе, това е. Абе, що само ми пише Skip Stage? Как да се върнем? Не е по-добре да не... що... На те показва ли ти Skip Stage? Да. Не ли... Това е елементарно. Не! Nintendo... Мисля от играта как влезни, за да отидем на гейм. Влезни през мен. Аз ще го мина. На бърже. Аз ги знам всичките. И съм без това още малко да го приключа. Има и с математика. Games. Каква е разликата между... Rolex елементарно. Слушай, малко ще го свърша, изчакай. Volvo елементарно, Volvo към момчешката страна, защото пак ли не ми дава, бе, брат? Лейс е това отгоре. Хари Потър. Още. Сега остават ми още 3. Или по-малко, или повече, не знам. 5 поне ми остават. Пума е нагоре или надолу? Нагоре. Red Bull е винаги с това. Аз даже знаеш ли какво направих? Аз без да искам прескочих едно. Аз прескочи. Просто постоянно скачах, защото пак ми се показва това и изведнъж го минах. Все едно, искам пак да пробвам. Каква е разликата между тия двете?
Дискорд е винаги надолу. Това мангал вейп. Eminems. Като Eminem. Левс винаги има отгоре. Не отгоре, бе. Долу. Точно сега се стих. Хонда. Надолу. Добре. Поставят ми толкова много. Хора. Добре, хора, малко прекъснах, защото аз трябваше да се махна от играта, когато се махна до това Black. Браун. Абе, Snake. Това е сигурно да проверяваш английски. United States, кое е? Добре, браво. Не съм ти. Банано. Йо. Не, бе, виж. 10, виж, не. 10 плюс 10, 100. Саднис. Първото е Саднис. Сигурно съм. Второто съм. О, пинк! Това е пинк. Виж, това е пинк. Кат. Не бе, кат е това. Не бе, това е 5 по 5. 50. Бразил! Ох, бегай стробери. Майко ще отида към ябълката. Микдоналдс. Това е Микдоналдс. Сега, ора, прасе е това. Да знаете, аз ще ви уча. Да знаете, Roblox е това нещо. Така, сега, Purple е розово на английски, което значи това. Five Nights at Freddy's е старата баба. Poppy Playtime е мангала с сладолета. Би е зайка, където се насрал. Сигурно. Brookhaven е това нещо с мангал вейпо. Авокадо е дървото с зелени неща. Лимона е това, където се яде и също нещо. Това е грозето, което е това, където that looks like a fucking penis. Това е Япония, Джапан. Това е Instagram, а това е TikTok. Това е Barley's Prison Fuck. Това е прасе с ци... Ще спеше малко. What the fuck? Окей, добре. Сега, хора. Я се знам! Какво бе, я? 18 да. Какво? Къде ще бе? Това бе, какво? 36 делено на 3. 18, 3, what the fuck? Аз не разбирам. Мангови. Ред, хора да знаете, това е ред. Добре. Хорс, Камила Малила. Тома. Аз да се изчакам. Не ме чакаш. Видях, че исках това. Тома, Фейсбук. От това панда. Горя! Паяпа, what the fuck? Папая? Папая. Какво? Папая? Бумбая, папая? Гад бумбайка ти! Ти буквално знаеш ли какво направи? Ти когато скукна, веднага излетях нагоре и го минах. Я ела. Отиди тука. Седни тука. Да бе. Аз не съм. И? Майка. Не го доближавай. Ти отиди към... Не, бе. За кой път вече го правиш?
30. 16 зелено, 4. Майка ти. Мангал вейпу. Какво направи? Изели ме! Да. Прескочи. Аре, бе! Затвиж. 10 плюс 10. Аз пък... What the fuck? Аре сега на... Фраг! Аз съм най-добрия по география. Кое е United States? Кое е Бразил? Аржентина, кое е? Кое е England? Кое е Испейн? Майко ми е Испейн пък аз. Фрунце пък аз викам. България! О, България! България, Португалия! България! What's up, man, нека? Няма да спра да се блъскам в него. Япония. Това е Южна Корея, бе. Ирланд. Ирланд. Това е Индия, бе. Обърках това. Кое е Италия? Кое е Гръцка? Гръцка. Австралия. Нали е това, да? Да. Украина. Украина, бе. Аз ще ги викам. Цурки. Германи. Не, бе, това е Белджиум. Това е Германи. Сауди Арабия. Абе, то даже няма и знаме на другото, бе, брат. Юргей. Какво? Това е Финландия, бе. Това е Юргей или там каквото. Непал. Нали това? Да, бе, Катар, кое? Катар. Катар. Китай. Чайна. What's up, Beijing? Май! Къде се върнах, бе? О, боже. Индия. Джамайка, бе, къв ти? Ела, бе. Джамайка. Израел! Sweden, bro. Чеко. United Kingdom. Да, кое? Да, това. Добре. Майк! Скачаме като нормални. Майк! Чакай да видим малко време. Качи се. Майк! Yes! Canada. Croatia. Where Luka Modric. This is where Luka Modric is from. Pakistan. Ирак. Египет е това, бе. Това е Ирак. Големото малянко. Това. Какво? Не! Знам много добре флагове. South Korea. Switzerland. México. Молоко. Парагвай. Да. Това е Парагвай. Белджиум. Не! Да не си посмял да отидеш там. Пакистан. Палестайн. Малайзия. Монако. Фиджи. Това е Хуаи, това е Фиджи. Словения. Това е Словакия, това е Словения. Защо? Знаеш толкова добре флаговете? Не знам толкова по човекът общество. Все ли се показват клипове в YouTube за някакви си смотани държави и толкова много гледане, аз ги запомвам. Колумбия. Кое беше, бе? Това. Никой не прави също. Виетнам.
Абе, това е Северна Македония. Андора. Пусмангал, вейп. Третата най-малка държава. Уй! Буст джамп. А ти? Направи. Абе, как сте го направил? Фу! Ние го минахме. Маф! Изи бой. Това са елементарни неща. Ние ще го минаме без да умреме 100%. Ей, понеже ние ще покажем на хората колко сме умни. Само да не сме изложим. И бе! Уй! За малко ще да се изложа като ненормален. 15 плюс 16. 31. 7 плюс 7. 14. 19 по 9. О, майко. Speedrun, bro. Without no fucking такова dead time. Ние вече го мина. Кое беше? Чакай. Бро, this is actual speedrun. Майка ти, пак! Пак ми звъни. Аз абсолютно нищо. Кое беше това, бе? Не, бе, наистина. Как изкрешах като ненормално. Майка ти, пак ми звън! 8. Отжида, не. За малко ще да ме... майка ти мърш. Абе, пак ми звъни да му беш като майн. Извинявайте, хора, за моя език, просто аз така я кръста. Разгиле. Не представя да звъни, да я беш, май. Кой ти звъни? Вики хуя! Елементарно! Опа! Елементарно! Обърках аз, веднага тръгвах към натам, исках малко един. Кажи го да е. Виж, ела, погледни ме. Такова се едно. Разбираш ли? Не. Се едно. Да. Кота пак ми звънеше, я беше май. Какво ме бе? Май! Май! Ясно. Така, това е елементарно. Таков. Три съвет. Айде! Харе! Ами айде! Айде онази къде играхме! Бецер мув. Да, влезни през мен. Окей, хора, ще приключа видеото и да!